Един от най-големите митове за фентанила започва с този случай. През 2017 година полицай от Охайо колабира след контакт с вещество, за което се смята, че е фентанил. Историята обикаля света и кара милиони хора да смятат, че фентанила може да те убие само при допир. Но дали наистина е така? Случаят е с Крис Грин от полицията в източен Ливърпул, Охайо. По време на операция той влиза в контакт с бял прах, който е открит в автомобил. Малко след това започва да се чувства зле, колабира и му е приложен налоксон. Случаят е представен като колабиране от кожен контакт с вещество, съдържащо фентанил. Токсиколозите обаче поставят това под съмнение. Някои експерти смятат, че симптомите могат да бъдат обяснени и с паническа реакция. Няма доказателства, че кратък контакт на непокътната кожа с фентанил може да причини опиоидно предозиране. Фентанила не преминава през кожата достатъчно бързо. Истинският риск е когато попадне в организма чрез поглъщане, вдишване или инжектира. Този случай не показва, че фентанила не е опасен. Показва колко лесно и бързо един мит може да се превърне в общоприета истина.